Чувствай се. Чувствам се в момента като на подкаст. С този специален Ето истински автомобил. До него... Тук виждам само един автомобил в кадър. Добре, валя тапите. Само един автомобил виждаме, другото е Да. някакво жалко подобие с хлабени централни гайки. Айде, не се чуди. Виж какво имам. Какво има? Обаче няма батерии. Какво е това, бе? Динамометрична вложка за ключ. Да, може и да ни трябва, защото не помня моя ключ за колко. Ама забравих, че няма батерии, ще трябва долу ходя да взема някакви. Нищо бе, те 300 нютона или колкото бяха там, нали ти казах, стегаш до скъсване, връщаш половин оборот и... Да. Не знам дали е заради това, че са IT-та или някакъв cost reduction, ама според мен концепцията е малко Банката хубаво казваше, не очаквай нация, която ходи на работа с метрото, да направи добър клан, това беше за корейските. Абе, тото и може да ще влезе с тапата, това няма влезе, май. Мисля, че гумата може да я извади. Сега е тапичка, дупка е тук. Я, къде седи? Междуто виж какво си взех. Заради такива паркинг майстори. Да, аз видях. Аз преди да работих на летището имах същите. Доста. Ти верно, че си бил на летището. Да, там трябваше да се коленичи вътре. Я махна тази карта тук, че изглеждам прекалено. Я виж сега ще може да влезе по тапа. Това какво е сега? Това е за другата страна, ако не трябва. Може да не влезе. Сега гледаш, аме. Това ще го извадим. Също да, то реално го е. То може би е тази тапа да свърши също. Влиза перфектно без това. Това си е цяла тапа на Вита, нали? Готова. Тя е щракната, е вътре, да, цялата като я подпреш това. Да е подпра директно желязото, не е нужно слава гума под нея, нали така? Да, тази тапа директно желязото на крика е идеално. Въпросът е крика да не влезе около тапата навътре. Влезе перфектно крика, да я разхлабим джантата сега. Добре. Да, и двете разхлаби. Всъщност всичките. То така или иначе от всички страни. Това е ключето, с което са тези гайки. Сериозно ли, бе? Да. Това е за джантите за болтовете на джантите, така? Да. Бах, ти завъртенията. А той са уж хубави джанти, GR Racing, някакви японски. Japan Racing, препоръчват ги всички супер леки, 8 кг тежи е тази 19. Това е боядисано с това, да не го ожулиме после да стои грозно. Моля? Боядисани са тия болтове, да не го ожулиме с това. Няма, то има работата сега. Какво ги направим? Добре. Да бе взел верта. Нищо. Ти имаш ли уред? Имаш верта ли, брал? Не, нямам. Това нямаш. Да го бях взел. Ама не съм. Аз не знаех, че имаш, щях ти кажа. Толкова ми е къл. Нищо, ще се мъчи, бе. Тук на ръка, като беше надяване. Право с динамометричния. С него да напълнат за развиване ли, бе? Не за развиването, майче, по-дълъг. Той за развиване не става ли? 17-ка. Това е 17-ка ли? 17, да. Зависи колко са стегнати, може и да успеем така. Ще стане. Добре. Ти е по-лесно, ако искаш. Малко съм контузен. По-лесно. На теб дълго рамо не ти трябва. Какво беше? Тия капачки, тази капачка не може да се махне, но те са оригиналните джанти, могат да се махнат капачките. Имат си дупчица с игличка, си ги направим по една дупчица, бе. Какви с тия кафеджийски работи? Ще стегнем всичките, добре. Па всичките, нали? Да. Ще видят тази вложка, но последно и бяха свършили батериите. Аз съм я ползвал точно 2 пъти. Не може. Стига толкова са. Добре. Сега искам да кажеш колко леки са според теб. С джантите ли са? Да, с тях ми ги дал. За 200 Нм има ли смисъл го ползваме това? Ще знаем, че сме минали 200. Не, виж големия, мога да кажем до колко. Багажника голям. Той трябва да е до повече, то мое до 180. Дали не беше до 200 и нещо. Големия. Нютон метър няма ли, бе? Метър килограм. Той е до метри на килограм. 1 килограм грубо е 10 нютона. И аз смени тапата. Значи е 200. Донеси го тук. Сложи тапата на другото място. Добре. Чакай да загасим това. Накратко ще се опитаме да затегнем гайките. Не тия. Сега стегаме джантите. Да.
Забравих, че не съм казал какво ще правим. Втората тапичка бях я подготвил. Тя па и заспа. А джантите знаем ли на колко се стягат? Фабричните гайки на 170, ама тия на 150 ги бяха стегнал. Аз ги стегам на ръка. Да. Видим са. Си поиграем с тази. 32 ли каза, че? Да. Ако искаш на гласа и то на 150, ама ти ги стегна вече едно. Да. То, ако са примерно под 200 разхлабени, ще усетим ли? Ще усетим. Ти как знаеш въобще, че са разхлабени? Моля? Откъде знаеш, че са разхлабени? Защото този звука, как ти показа гайката, така се чува от разхлабена гайка. Кой бе? Нали ти пратих едно видео? Цъкането ли бе? Моля? Това цъкането ли на шайбата? Да, и то звука беше точно гайката, да ти пратих. Ама този звук от гайката, това, ако се върти гайката спрямо шайбата си, ако се върти, Да. тогава цъка, тук не се върти. Ако тя дори да е разхлабена, тя не се върти спрямо шайбата. Ами идеята е, че по-скоро при смяна на посока на движение си едно от първоначалния висок тон прицъква тогава. едно зъбче и то ти да. чуква. Така може да. Тъй, кое ти да дам? Добре. Ще пробвам първо с това големия на Макс. 200. 200 го докара. Ако е Мале, по тук 10. трябва да върта като идиот си. Той сега е интересно, ако е под Развиване. 200 разтегната. Че само да му штракне това. Че тук е разбито му е копченцето за смяна на посоката. Трябва да бръкна с нещо, така да го завърта. Аха. Да. Толкова е на над 200 според мен, какво пипаме, значи не се е разхлабил. Да. Дали е 200 или 300, все е окей. Че тя на коленки. Да, стигате до края. Между другото, този ключ за първи път го ползвам. Тя на коленки не са ли много надолу или те са ти удобни? Не знам. Просто. Ще оцелят колената за разлика от моите. Да. Да му оставим малко празничко, да не е съвсем до край. А момента на истината. Момента на истината дали... 200 има. Даже му стегнахме още малко. Според мен е окей. Добре, окей. Сега. Още 3 джанти по този начин. Нещо. Ще я напъна още малко за всеки случай. Само че ще сложа... Това дали ще ми стигне? Ще ми стигне. А то не е хубаво, може би, с динамометрична да тръбичката. напълваш отвъд. Не е хубаво с динамометрична да напълваш отвъд. Предполагам. Сега то още е някакъв хубав. Би трябвало да държи такива напъни, ама все пак. Това е някакъв много, между другото, много интересен. Къде му беше марката, бе? Без кутия. Белзер. Белзер. Бил някакъв скъп и хубав. Не го троши, да. Видях, че фигурира в един авиотул каталог. Може да го ползват по самолетите. Да, Не знам. да. Това не значи, че е много хубав, сигурно значи, че е прецизно настроено. Означава, че някой си е платил да му извадят сертификат за самолети. Предполагам. Не, сега предполагам, че е някакъв качествен като цяло. А няма опасност тук фръкне да напребие. Да. И доста си е добре. Стига толкова, да. Да, на база усет опит едно друго, тъмън е. Ти си механикът. И това не е свършено, това разбавя си. Валю ремонтира Тесла. Това е рядкост, наистина. Чаква да ремонтира. И какво правим? Сваляме тази джанта, за да може да отворим тази капачка и да я върнем обратно, за да стегнем гайката. Защото нашия любим Tesla Owner си е взел някакви капачки без дупчица и без които вариант. не са гладки. Аз иначе гледах едни с вендуза на такава стойка за телефон за стъкло и смукват. Е верно, и това също може бе. Не може, няма, не, трябва ти много малка вендуза. Трябва да ти по-малка вендуза. Трябва да е с точния диаметър на тази окръжност.
Я, тя да видим тук мръсно, мизерия, изпръхнало. Не, добре. Я бе на Теслата спирачките да ги да. Да не свалим. Съм ги виждал сега. Доста Безпас. масивен апарат, между другото. Доста масивен спирачен апарат. Масивен ли? Да, малък. сравнително големи задни спирачи. Също за размера, кола може би да. Да, тя нали 2 тона ли колко беше? 1,9, нещо такова. 1,9, Да, близо до 2. да. С мен, вътре 2,5. Пък и имайки предвид силата на ускорение, ако често ускоряваш, намаляваш доста тормоз. Върху спирачките прилагаш, така че са мислили хората явно да издържат повече по-големи дискове, по-големи накладки. Охлаждане на друго. Пък на някои, които имат пак такъв звук, обаче при завиване вече, което е баш от карета, пак казват не бързайте да смените каретата, като се развива една гайка, която тук що стегнахме отпред, развива се, т.е. разхлабва се без да се маха до край, с един чук набиваш да излязат шлиците от вътрешната страна, мажеш грес и завиваш гайката обратно да дръпнеш шлиците и пак спира звука. Ма това е за да влезе, да дръпнеш карето хубаво навън към гайката или какво? За да влезе все едно греста вътре в шлиците на карето. Да влезе в шлиците, ама защо е нужно? Защото един вид, че от несмазване. Ема не, там не е подвижно място. Точно, че не. Шлиците. А то все пак не се измъква, не са Не се мърда изобщо там. Че е интересно, що го мажат и наистина спира пък звука от това. Интересно, Може и реално да просто си затягат гайките по този начин. Може, по принцип мазането там е хубаво, за да не корозира в бъдеще и така нататък, но там няма движение. Да, така е. Не е заради Може това. просто по този начин да се стягали гайките, защото ги развиват един път и ги завиват. Може. За всеки случай някой го е казал, че е полезно механично генерално за бъдеще. Някой друг фен на смартфоните на гуми е решил, че това е важно за проблема. Аз имам 12 волтово такова импакт, че може да го донеса по нето и завиване спестим. Нищо. Виж, аз А въобще автоматизирал. Няма проблем. не е ли на земята или... Викам, не е ли на земята или... Не, сега ще сваля. Пускай крика вече. Да го пускам. Пускай. Само се дърпа или нещо се настъпва? Въртиш, развиваш така. Окей. Той на масло ли е някакво, на какво е? Да, хидравлично. После ще го фанем с диаметрични. Това. Я настрой всъщност твоя направо за гайките, за гайките на джантите. 160 или какво каза, че не помня. Стегната си е и тая. Стегната? Стегната е, да. Добре А по-стегната от предната? Ами и не, също. Също. Окей си. А имаме две такива, нали? Има и още две, знаеш. 4 има общо. Това предната измъкнах ли? Настроил си го това, така ли? Да. Някъде там. 150-60. Мести от топка. Мести. Ама май леко накосам да не ти се хване крика с под тапите. Викам леко накосам и май да не ти се хване крика под тапите. Накосаме, да. Сега то, когато е толкова малко, можем да си помогнем с леко надигане на колата, нали? Абе, ако я дигнем отзад високо, може и да успеем двете гуми. Откъде е по-тежка колата? Отзад или отпред? От всяка еднаква е. Някакво. Добре. Днеска ще направиш фитнеса тука. Фитнеса на тостера. Да, то не е лошо. Тесла.
Ето го истински автомобил. Да. Тук между другото Теслата има DTC, че трябва да смениш маслото в двигателя. Сериозно. Какво мислиш за предното окачване? Его е тук, той е шарнир отгоре. Аз съм го с принцов, къде ти бях казал, че съм го инжектирал грес. И трябва да смениш маншончето. Да го изчистиш, да му сложиш нова грес и нов маншон. Не бе, то на маншон му няма нищо. Тото е просто излишната грес, която аз съм го напълних докато са поду лекичко и тя се е излязла леко. Вече няма шум. Ясно. Той дали е нещо, което може да сменим евентуално в бъдеще, ако се наложи сами или... Можем, да. Той това си е една обикновен триточков на Да. Сменя се елементарно. То чисто от към оборудване тук, защото нали все пак се откачава. Да. Лесен е много, няма проблем. Ама най-вероятно ще трябва да ходиш на реглаж с него. Всъщност не. Той май не е. Хората не ходят на реглаж след това, може, защото той отива в същата позиция. Да. Защото те само скачат горе болта и то това идва и тъй навън. Това е така. Зависи дали новия носач е едно към едно. Ако има 2 мм разлика в дължината, ама зависи къв вземеш. Тя се оправи с... Тук паднаха някакви бокуци, чакай да я сваля малко. Да, стане беля. Ако има някакви бокучета, там като ляга джантата, може после да се клати. Сещаш се да легне на криво. Което при толкова много пауър не иска. То не е от пауър. Е до пауър. То си дразни движение, ще почне да ти тресе. Според мен, ако тази гайка е хлабава, ще доведе до много други проблеми. Това цялото нещо ми е странно, но участвам. Мисля, това ще доведе до разбиване на лагер. Да. Може би не зависи колко хлабава, не? Тя всъщност, ако точно този механизъм с тази шайба я пази от някакви проблеми все едно. Добре си и та. То може точно толкова малкото... Чак по-отваля клопа. Не знам, странно. Ще видим. Коя забравихме? Уния двете ги видяхме и двете, нали? Да. И двете, да. Готови сме. Може да... Благодаря. Може да... Какво казвах? Да затворим. Да, и пипна още един път, че не съм сигурен. Да стегнем и уния двете джанти. Едната я стегнах. Предната, задната не съм сигурен. По-скоро задната я стегна с динамометричния, пък предната май не. Да, предната само Предната беше с другата. Мисля, че после я проверих, само беше окей. Да. Как да застана, си го спомних. Добре. Може да връщаме. Ще иска ударче. Ще иска. Може да връщаме капачките. Капачката за това тапата за крика да си прибереш. Всичко сега ще приберем. Как става това, бе? Набутваш го. Тя само се налузва на криката тапа. Благодаря. Жив и здрав да си, прошето само гориво наливаш, то е ефтино гориво. Довиждане.